Чакайте, хора! Тук сме. Днеска, че играме... Стига това пискали глас. Днеска, че играме GTA. Така. Моят приятел. Как се пише? Корохар. Корохар. Готин корохарче. Готокор. И днес ще ви разведем и с мапа. Не, че правим див. Айде малко ги разведем, да бъдат запознати. Аз ще оставим IP в описанието. Не. А? Много поднесох. Но дрифтиш, люди. Просто... Да. Моя приятел Корохар се казва Люди. Канала ми е... Знаете си го. Gamer Pro. Да. Ще ги разреждаме. Опа, чече. Давай. Така, сега ще се запознаете с мапа. Видеоклиповете ще бъдат максимално... Това е малко излязва. Флипкар. Айде и така може. Да, моят приятел играе с хак, аз вече не го използвам, но при никакви... Аз го използвам само тук да се оправим. Флипкар, де! Прави. Или напиши на кола черта фих. Така, сега отиваме до нашата къща. Да, на нормален дрифт. Ще го направим. Да, но никой не е можел да го направи тук. И най-доброто про не е могъл. Така, да им покажем нашата къща. И да покажем къде работиме. Дрифт! Не. Тама ще я кам, че го направим, а ти се насрах. Напослед... Тук е хора. Това е твоята ограда, моите са. Да, паркира точно по средата на гараж. Това е нашата къща. Сега ще покажем какъв спайдермен съм. Люди, покажем какви спайдермени сме. Дей, двамата се направихме едновременно просто. Де? Аз се качих. Не можа. Аз съм ненормален спайдермен. Добре, айде идвай да ги разреждам. Айде. Така, сега отиваме да ви... Да, аз паднах. Отиваме да ви покажем нашето заведение. Та-та-та-та. Отиваме да спомним. Човек напиши на клончета кил, така по-бърже. Какво напишем? На клончета кил, така че бъде по-бърже. Ама че ги разредем и с... Не, обикновени. Много ти е дрен, много ти е дрен. Аз ще им покажам команди си за къде развеждаш. Така, това е за оръжие. И си избирате тук какви оръжия сакат. Така, това е за... Да, мене ми лага, както винаги. Опа, грешка. Да, на клончета В е за това, за колите, защото аз на кана в момента не ми дава. Да, ако искате да става АФК, пишете на клончета така АФК. И Роби го няма. И пишете баск, за да се върнете. Така, сега отиваме до... защо не показваме къде работиме, бе? Но добре, че ги разведем първо до спална. Така, спомнете пътя до спална, защото после, ако искате, може да играете с мене. Фенскайп ми е Крон.Борисов. Може да си направим и друг, не знам. Приемам фенове. Може да чуем за това или... Дай до спална. Да. Ние сме просто неграмотни шофьори. Да. Чакай. Сега то го разкърти. Бърже. Така, това няма как да... Охо! Казах ти, разкърти. Просто го разкърти. Просто. Хеликоптер? Кой го... Хеликоптер на спална! Yeah! Аз опитвам на гръмна, ама нема. Чао! Знам, че тормозената... Не знам. Докъде? Просто че излез. Да! Тази команда е
за безкрайна кръв. Не. О, про. Про. Какво беше това? Че се върнем след малко, кога ми спре лага малко. Така, върнахме се, лага ми. Не, админа има много слаб нет. Върнахме се, лагише ми, заради админа, има много слаб нет. И... просто брутален. Виж, да, съм номер 9. Моят приятел е номер 6. Не, честно, моят приятел по-голем. Да, това се казва Чилият, е така. Така се пише. Да, аз добре ще се готов до него, де. Да покажем, че това... И си скотим. Да не помислите, че нека фалш, просто защото ви... изнасилих. Шегувам се. Бързо или група? Бързо. Така, развеждаме ги... развеждаме ви из Чилият. После снимам на една игра, наречена Transformice. Абе, люди! Сакаш после снимаме на Майнкрафт или на нещо? Да, може. Нали как ще се удари? Ако не ми верваш, че не снимам, да ти покажам после... Да, ти добре, че падна. Люди, ако не ми верваш, че снимам, после ти покажем там, къде съм го... Не. Гаси дрифта! Ма пак се брои на задна гума. Мале! Знаеш какво прави при... Чек, знаеш как ми лаги? Значи просто ти като мина през онова, ми излезе, че скочи през цялата скала. Тампа. Това ми е лада. Лада. Уху! Свирни веднъж! За зрителите. Така. Леле! О, браво! Yes! Финиширахме! Yes! Така се оправя колата. О, боже, не така, бе. Цъкате двойката и така си оправяте колата. А не да пишете, цъкате просто. Давай, аз ще ти оправям. Пушти ултра нитрото. Оправям. Готово. Не оправи. Може така. Не. Мога да се живявам на теб. Да. Сега ще ми разведа с моите коли. Така, това е епизод 1. Надявам се. Опа, чекайте. Има още много. Още малко, защото... Не, това Каре, това да е за сега. Няма, айде малко да го... Чек. Дай още малко, изкарай поне до ония мост там. Да, бе, аз тъпо, чек. Минимум видеото трябва да ми е поне 10 минутки, човек. Предварително ви казвам, абонирайте се, дайте положително за клипа. И айде, чао, това е предварително, защото мога клипа да ми спре по некое време. Така че, защото аз не мога да го наблюдавам през 5 секунди, защото и че ми забие това или нещо друго. Чеки. Че направим един риск. Дано този риск повече да не се повтори.